Халелуя! Поздравете се, може да се поздравете, обърнете се до човек. Поздрави един човек, двама човека, всеки да поздрави по двама около себе си. Давайте, поздравете се, кажете си нещо хубаво. Ние сме едно семейство, един дом сме. Евентуално, ако случайно не познаваш някой след службата, запознай се с него. Не искам да бъдем просто хора, които се черкуваме, но да бъдем едно голямо семейство на това място. Затова нека се обичаме, нека се почитаме и нека се уважаваме. Амин. Халелуя. Господи, моля те днес да ми помогнеш и да споделиш това слово чрез устата ми. Предавам днес умът си на Тебе, предавам днес устата си на Тебе, предавам днес сърцето си на Тебе, предавам тялото си на Тебе, Господи. Употреби ме като Твоя слуга за Твоите синове и дъщери, за Твоите принцове и принцеси. Нека днес помазанието, което си излял върху живота ми, да бъде помазание, което ще ми помогне да им слугувам. Моля те, Господи, помогни ми да им слугувам чрез това слово. В името на Исус. Амин. Халелуя! Халелуя! Може ли всеки да каже благодат? Кажи още веднъж. Благодат. Халелуя! Това е една дума, която ние християните използваме, но голям процент не разбираме. Колко от вас, честно, бъдете искрени, не разбирате какво означава благодат? Бъдете искрени. Има ли някой, който не знае какво означава точно благодат? Слава на Бога, че сте искрени. Браво! Днес с помощта на Святия Дух ще ви помогна да ви разкрия някой част от благодата, понеже благодата е безкрайна. Благодата има огромни дълбочини, огромни аспекти. Дефиницията за благодат може би ще ни трябва месеци, за да я обясним. Но това, което Бог ми е дал като разбиране за благодат, ще се опитам днес да ви разкрия, да ви покажа. Понеже, за съжаление, ние християните понякога знаем неща, които не са толкова важни за нас, отколкото да знаем нещата, които са важни за нас. Например, можем да спорим за това дали жена трябва да бъде с забратка, дали трябва да вземаме Господна вечеря по един начин или по друг начин, дали хвалението трябва да бъде силно или слабо, дали пастора трябва да прави еди си какво, дали брата или сестрата има право да помазва. За тези неща можем много да философстваме, но когато става въпрос за спасителните неща, ние не знаем какво да кажем. И когато говорим за благодат, почти нямаме толкова много разбиране, отколкото знание за думата благодат. Едно е да знаеш и да разбираш, отколкото само да си чувал за благодат. Това е все едно да кажеш, че знаеш как се прави кола, но никога не си я направил. Това е все едно да кажеш, знаеш как се прави операция, но никога не си отишъл да правиш операция. И много често ние сме по този начин. Знаем някои неща, но въобще не ги разбираме как стават. Кажи благодат. Готови ли сте днес с Божията помощ да навлезем в дълбоко, за да разкрием какво означава точно благодат? Първо искам да ви кажа, ако може да си запишете някои неща, понеже днес има неща, които ще бъдат наистина много дълбоки. Това, което аз вярвам и разбирам, е, че има 3 вида благодат. Кажи 3 вида благодат. Благодат за спасение е първото, което всички хора получаваме. Ще навляза след малко в дълбочини, за да ви покажа какво означава точно благодат за спасение. Също така, което е най-интересното за нас, има и благодат за живеене на тази земя.
И третата точка е благодат за служение. Тук думата благодат се споменава, но истината е, че и в трите точки функцията на тази дума благодат е различна, специфична и действа по различен начин. Но за да навляза малко по-надълбоко и да разберете какво буквално означава благодат, ще се опитам да ви изясня някои неща чрез Божието Слово, Библията и след това с някои примери. Библейският речник казва за думата благодат следното. Благодат означава божествената благодат е любовта и милостта. Кажи любовта и милостта, които даром и незаслужено Бог дава на грешните спасението им чрез Исус Христос. Благодат означава, че ти получаваш любов и милост даром незаслужено и Бог ти прощава греховете и те спасява чрез Исус Христос. Това означава без ти да правиш нищо. Йоан 1.17 казва: понеже законът беше даден чрез Мойсей, а благодата и истината дойдоха чрез Исус Христос. Законът беше даден, но благодата дойде. Ако само разбереш това нещо, ще се трансформира умът ти. Законът беше даден. Искам да ви покажа нещо. Да речем, аз съм Бог. Може ли да дойдеш, Митко? Жоро, може ли също да дойдеш? И това е Мойсей. А това е народа. Мойсей дойде при Бога на планината и Бог му даде закон. Мойсей, вземи закона и го дай на народа. Отиди при народа. Отиди малко по-нататъка и виждаме тук, че Бог изпраща закона чрез Мойсей. Отиди и им дай закона. Това се случи, когато Бог даде закона. Хората получиха закон чрез Мойсей. Но това, което стана с Исус Христос, може ли да ми го дадеш това обратно? Бог не даде нещо на някой пророк, не даде нещо на някой служител, не даде нещо на някой апостол, а Библията казва, че благодата дойде чрез Исус Христос. Той вече не просто даде закон, а Той дойде при народа да бъде с тях. Не им даде списъци, не им даде правила, не им даде формули, а дойде чрез живота си, чрез наставленията си да ги учи как да живеят. Това е благодат. Това е благодатта, която Исус направи за нас, човечеството, без да заслужим. Благодаря ви. Царя на царете, Господаря на господарите, онзи, който държи всичко в ръцете си, вселените, галактиките, всичко, остави небето и дойде като човек на земята, за да ти покаже на тебе и на мене как да живееш. Йоан 3.16 казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. От тези стихове виждаме, че благодат означава Исус за тебе безплатно. Благодат означава ти получаваш Исус и Исус идва в живота ти без да правиш нищо, с което да го заслужиш. Йоан казва: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син.
Не защото народа направи нещо, за да може Бог да изпрати сина си. Но ти получаваш тази благодат, ти получаваш това спасение не защото идваш на църква. Ти получаваш това опрощение не защото много четеш Библията, а защото Той е решил да те обича и Той е решил да те спаси. Незаслужено! Незаслужено Той ти прощава. Незаслужено Той ти дава вечен живот. Това е благодат. Това не е милост. Това е благодат. Римляна 3:24 казва: а с Неговата благост се оправдават дарът чрез изкуплението, което е в Исус Христос. В Исус Христос ти се изкупваш. Отец те изкупва от греховете ти даром, без ти да правиш нещо заради Исус. Ти си спасен даром, без да правиш нещо заради Исус. Единственото нещо, което трябва да направиш, не е някаква гимнастика, не да раздаваш пари на бедните, не да се жертваш, да се будеш, да се режиш, да стоиш на челна стойка. Единственото нещо, което трябва да правиш е да отвориш сърцето си и да извикаш с устата си, че го приемаш. Толкова е лесно, толкова е елементарно, че религията и дявол го е направил да изглежда трудно. Религиозният ум не може да схвани колко е лесно. И религиозният ум казва: не, ти трябва да правиш това, ти трябва така, ти трябва това. Не. Ти просто трябва да повярваш и Той ще те спаси. Той ще те промени. Той ще те изцели. Той ще те благослови. Това, което ти трябва да правиш, е да имаш чисто сърце. Речника продължава и казва: хората чрез Бога намират опрощение на греховете си само по благодат. Не си мисли, че Бог ще ти прости греховете, когато правиш някакви велики неща. Защото има такава крайност и такива религии и дори такива християни, които си мислят, че когато направят някакви добри дела, дават голяма сума на църквата или нахранят много бедни, Господ ще им прости греховете. Не. Ако ще нахрани 1 милион хора, това... Тази цена, няма цена за изкуплението на човечеството. Колко хора ще нахраниш? Не казвам, че не трябва да правиш добро. Но, например, мюсюлманите казват: ако добрите ти дела са повече от лошите, Бог ще те спаси заради добрите ти дела. Кантар. Това е лъжа. Никой от нас не може да направи добро дело, ако Бог не е в него. Никой от нас не може да направи добро дело, ако Бог не го накара да направи добро дело. Затова, че ние получаваме опрощение на греховете си даром. Даром! И ако дяволът те лъжи, че ти не знаеш да се молиш, че ти не знаеш как да си искаш прошка, че ти си грешен, че ти си недостоен, че ти не знаеш, не можеш и тем подобните неща, кажи му: дяволе, да, така е, но аз имам благодат напук на тебе. Напук на дявола Бог ти прощава, защото благодатта е валидна и за тебе. Бог ти прощава. На него не му прощава. Ако дявола имаше благодат, на секундата ще да се покая. Но ти и аз имаме благодат. Затова възползвай се от тази благодат да викаш към Бога, да си отвориш сърцето за Него и да не позволяваш на клеветника да те омайва с лъжите, че от тебе нищо не става, че ти си грешен, че ти си недостоен. Ти си спасен по благодат. Ти отиваш на небето по благодат, защото Исус ти го подарява. Не защото имаш рожден ден, не защото имаш имен ден, не защото заслужаваш този подарък, но това е Неговата любов към тебе.
Чрез изкупителната кръв на Господ Исус Христос, Божията благодат е източник, от който идва цялото спасение. Римляни 11:6 казва: но ако е по благодат, не е вече от дела. Иначе благодатта не е вече благодат. А ако е от делата, не е вече благодат, иначе делото не е вече дело. Това слово иска да ти покаже, че ти вече получаваш спасение по благодат. Не да правиш дела. Защото в Стария Завет трябваше да правят дела, за да бъдат спасени. Но в Новия Завет ние не правим дела. Ние просто вярваме и Бог ни спасява. Това не означава, че не трябва да имаш добри дела. Когато ти наистина си отвориш сърцето на Бога, когато ти наистина позволиш на Святия Дух да живее в тебе, тези дела ти не ги търсиш как да ги правиш или да се събудиш да кажеш: ей сега Библията, както например мюсюлманите или другите религии, те го правят по задължение. Те правят Рамазан и тези постове по задължение, защото Корана и закона им така казва. Но ние не постим по задължение, ние не се молим по задължение, ние не правим добро по задължение, а защото просто Бог не е превърнал да бъдем добри. Ние го правим от любов, не от задължение. Бог не те кара да постиш по задължение, Той те кара да постиш от любов, ако го искаш. Бог не те кара да се молиш по задължение, Той те моли да го правиш, защото е за твоето право. Той не ти е сложил нож на гърлото да идваш на църква. Той не ти е сложил нож на сабия на врата да не се отказваш от него. Не. Нашият Бог е джентълмен. И ако го поканиш, ако го приемеш, получаваш спасение. Без да правиш нищо друго. Получаваш спасение. 2 Тимотей 1:9 казва: който ни е спасил и призвал със свято призвание, не според нашите дела, а според своето намерение и според благодата, дадена ни в Христос Исус преди вечни времена. Той ни спасява заради Исус. Речника продължава и казва: благодата на нашия Господ Исус Христос и тази на Святия Дух са неотменими части на благодата на Отец. Благодата на хората или истината святост. Всичко това са само капки от божествената благодат. До тук, чрез библейският речник, просто исках да ви покажа малко нещата като теология, като доктрини, които Библията говори. Готови ли сте сега да започна да проповядвам? Ще се опитам с Божията воля да ви покажа, да ви демонстрирам какво означава буквално благодат за теб и за мен. Готов ли си? Имам нужда от един човек. Кой има желание да излезе отпреде? Качи се тук горе. Да речем, това е един човек, който отива в парка и убива едно дете с пистолет. Да не бъде. Да речем, че убива твоето дете. Айде, когато казваш чуждо дете, иди и дойди. Ама да речем, че убива твоето дете с пистолет. Какво става в сърцето ти? Какво се случва вътре в тебе? Пред тебе има 3 варианта. Ако той убие едно малко невинно детенце. И ти като родител го хващаш. И какво правиш? Първото нещо, което трябва да направиш, е, ако имаш и ти един пистолет, да пробвам го вкараш в устата и да го гръмниш заедно с плочката на земята. Не е ли така?
Моля? Това е първото нещо, което много голям процент от хората бихме направили. Или ако имаш по-големи ногти, ако си една жена, да му удареш лицето. Ей, детето ми! Това се нарича отмъщение. Ако един човек убие детето ти, първото нещо, което мога да направиш, е да му отмъстиш. Да го убиеш, да скачаш върху лицето му, да го плюеш, да го удраш в стената, да си изкараш цялата злоба, която имаш, защото той е убил детето ти. И да не се лъжем. Много от нас бихме го направили. Второто нещо, което мога да направиш, е да го хваниш и да извикаш полиция. И полицията да направи това, което трябва да прави с него. Да го вкара в затвора. Това се нарича справедливост. Много голям брой от нас бихме го направили това нещо. Или първото, или второто. Да извикаш полицията и да го предадеш в ръцете на полицаите. За да не отидеш и ти в затвора заедно с него, ако го убиеш. Но какво направи Бог за нас? Защото ние бяхме като този убиец. Ние допуснахме в една или друга сфера убийство в сърцата ни към децата ни, към чужди деца, към чужди мъже, към чужди деца, към чужди жени, към чужди хора. Колко пъти сме убивали в мислите партньорите си? Колко пъти сме убивали родителите си? Колко пъти сме съгрешавали много по-лошо от това да убием някой? Колко пъти сме предавали някой? Колкото пъти сме забивали нож в гърба на някой? Колко пъти сме говорили мръсни думи? Колко пъти сме лъжели? Колко пъти сме мамили? Колко пъти сме посягали? Колко пъти сме правили много по-лоши неща от това, което този убиец е направил? И ние всички заслужаваме това, което ние като родители бихме направили на този убиец. Или да го гръмнем и да го тръщнем на земята, или да извикаме полицията, за да го вкараме в затвора. Всички заслужавахме това. Или отмъщение, или справедливост. Но благодатта не е справедливост. Благодатта не е отмъщение. Знаете ли какво означава благодат? Знаете ли какво направи Бог за нас? Ако ти си родител, който виждаше този убил сина ти или е убил детето ти, тък му е проходило. Не знам какво сърце ще имаш. Но не само да не му извикаш полиция. Не само да не го удариш, а да му кажеш: прощавам ти. Прощавам те, че уби детето ми. И не само да му кажеш, че прощавам, че уби детето ми, и да му кажеш: обичам те. И да му кажеш: осиновявам те. И да му кажеш: моят дом е вече твоя дом. И да му кажеш: всичките пари, които имам, вече са и твои. Това означава благодат. Ние заслужавахме затвор, ад и смърт, но Той ни изкупи, прости, прегърна, дава дома си, дава богатството си, дава всичко, което е вътре в Него, даром за нас. Това е благодат. Благодаря ви. Всички ние сме заслужавали наказание, справедливост. Колко пъти се опитваме да дадем справедливост на някой? Но благодатта е нещо, което човешкият ум не може да схване. Мисля, че почти никой, дори и аз, не бихме направили това нещо с някой убиец. Но Бог го прави към нас. Никой не би си
записал къщата върху един убиец, който е убил детето му. Но Бог си подарява небето на нас. Никой не би казал на един убиец: обичам те. Никой не би казал на един убиец на детето му, че му прощава и че иска да бъде успешен. Но Бог го прави за нас всеки ден. По един или друг начин ние убиваме негови деца. По един или друг начин ние нараняваме негови деца. По един или друг начин ние оскърбяваме неговите деца. Но Той ни прощава, осиновява и ни подарява всичко, което е негово даром. Този убиец направи ли нещо, за да може този родител да му подаре къщата си? Този убиец направи ли нещо, за да може този родител да му подаре финансите си? Този убиец направи ли нещо, за да може този родител да ни му извика полиция? Този родител направи ли нещо, за да може този родител да му каже, че го обичам? Направи ли нещо? Не ви чувам. Вие също не правите нищо, но Той продължава да ви обича. Вие също не правите нищо, но Той иска да ви даде богатството, което е в Него. Вие също не правите нищо, но Той е готов да даде себе си отново и отново и отново, за да ти бъде добре на тази земя. Този родител не само каза: прощавам ти, айде вари и живей. Това не е благодат. Благодат е когато дадеш извън себе си на този, който не заслужава. Благодат е когато направиш нещо, което е извън силата ти, което най-малко заслужава. Това е благодат. Много сме далеч от тази благодат. Много. Но тя е подарена безплатно. Кой от вас заслужава такава благодат? Кой от вас заслужава да бъде спасен като този убиец? Никой. Никой. Но Той ни спасява. Той ни прощава. Затова независимо в какво състояние си днес, независимо в каква яма си днес, независимо дали си като този убиец, независимо дали имаш по-големи грехове от този убиец, Бог е верен и праведен да ти прости, без да правиш нищо. Защото те обича. Защото те почита. И това е благодата за спасение. Това е първата точка, която исках да ви покажа. Всички тук на това място получаваме благодат незаслужено, както този убиец. Всички тук на това място получаваме благодат. Бог ни спасява, не ни вкарва в ада, не ни вкарва в затвора, без да правим нищо. Но ако този убиец му кажеш: виж, няма те вкарам в ада, спасявам те, но искам да знаеш, че ти давам моите финанси и ти записвам моята къща и ти записвам моето богатство върху тебе. Какво трябва да направи този убиец, за да може да се възползва от богатствата, които този родител му подарява? Според вас този родител, колкото и да му е простил, би ли си му дал богатството, ей така, и да вземи богатството ми, живей в живота си, продължавай да убиваш, вземи си танкове. Убивай още повече деца. Това важи и за благодата в живота ни. Сега ще разгледаме втората точка. Деяния на апостолите, 4 глава, 33 стих каза така: и апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господ Исус. И чуй! И голяма благодат почиваше над всички тях, а и никой от тях не беше в лишение. Голяма благодат почиваше върху тях и никой от тях не беше в лишение. Колко от вас искате да нямате лишение? Колко от вас искате благодата да почива върху вас?
Колко от вас разбирате, че за да живееш на тази земя, за да нямаш лишение, за да ти бъде добре на тази земя, имаш нужда благодата на Бог да почива върху тебе. Ако благодата на Бог не почива върху тебе, ти няма да живееш от слава в слава, ти няма да живееш от победа в победа, ти няма да живееш от здраве в здраве, а ще живееш обратното. За да може благодата да почива върху тебе, за да може това, което е на Бога, да бъде и твое на тази земя. Окей, Бог те спасява. Окей, Бог ти прощава. Но има едно нещо, което трябва да научим, за да нямаме лишение на тази земя, за да може благодата да почива върху нас, за да може благодата да дойде върху живота ни. Това е съвсем различно нещо, което отново е безплатно, но просто ти трябва да станеш нещо, за да може това да бъде валидно в живота ти. За да може благодата да почива върху тебе, за да може всичко в живота ти да се получава, за да може всяка една врата, която отвориш, да бъде благословение за тебе, за да може всичко, което докосваш, да просперира, за да може да бъдеш като апостолите, които нямаха лишение. Ти трябва да се научиш на нещо. И това стои в духовния свят за всеки един от нас. Но има нещо, което пречи това да дойде върху нас. Библията казва, че благодат е Святия Дух и благодат Исус. Първото нещо, което виждаме, кога благодата сляза върху Исус. Всички знаем историята, когато Йоан Кръстител даде волно кръщение на Исус. И Бог от небето каза: това е моят агнец. И Святия Дух сляза върху него. Благодата сляза върху него. Едно е да получиш благодат. Може ли децата да спрете? Едно е да получиш благодат за спасение, да бъдеш спасен, да бъдеш опростен. Друго е благодата да почива върху тебе. Разбирате ли какво ви говоря? Благодат за спасение е даром за всички. Но благодат да почива върху тебе за успех, за просперитет, за да имаш добър живот на земята, е съвсем различно. Всички тук имаме благодат за спасение. Всички ще бъдем спасени, както ви показах историята с този убиец. Всички няма да отидем в ада, ще ни бъде простено, ще отидем на небето, но за да може да използваме всичко това, което е на този родител, за да може да използваме цялото това имущество, което е на този родител, за да може да използваме цялото влияние, което има този родител, ти трябва да направиш нещо със себе си. И ето защо има християни, които виждаш, всичко се получава в живота им. Пък има християни, които от проклятие в проклятие, от трудност в трудност, от глоба в глоба, от проблем в проблем. Това не е защото нямат благодат, а това е защото благодатта не почива върху тях. Искате ли да ви покажа как може благодатта да почива върху нас? Искате ли? Първото нещо, което виждаме, когато благодатта сляза върху Исус. Преди Бог да каже: това е моят агнец, благодатта не сляза върху него. Докато Бог не види, че твоят менталитет, докато Бог не види, че твоят характер е агне, никога благодатта му няма да почива върху тебе. Докато ние не се превърнем от змии в агнета, докато ние не се превърнем от кучета в агнета, докато нашият менталитет, докато нашата природа не е агне, благодатта не може да почива върху нас. Защото Бог вижда, че ти още не си като това агне, което е готово да жертва финанси за Бога. Докато Бог види, че ти все още си хиена и чакал, благодатта не може да почива върху тебе. Благодатта слиза върху смирените. И колкото повече се смиряваш, толкова повече благодат получаваш. Запиши си го.
Колкото повече се смиряваш, толкова повече благодат от Бога получаваш. Благодатта почива върху тези, които са си предали на 100% животът на Исус. Ако ти си човек, който не си е предал живота на 100% на Исус, благодатта няма да почива върху тебе. Ти получаваш благодат за спасение, понеже си приел Исус. Ти получаваш благодат за спасение, понеже си повярвал в Исус. Но тази благодат, която почиваше върху апостолите, и тази благодат, която правише така, че да не им липсва нищо, да нямат лишение, тя не може да почива върху тебе, защото ти все още не си предал живота на 100%. Но понеже апостолите си бяха предали живота на 100%, затова благодатта почиваше върху тях. Искаш ли благодатта на Бог да почива върху тебе? Бог е сърцевидец. Библията казва в притчи, че Божите очи гледат и злите, и добрите. Библията казва, че Бог гледа в дълбочините на нашето сърце. Ако ти не си предал сърцето на 100% на Бог, ти мога да излъжеш себе си, но не и Него. Ето защо благодатта върху някой не почива. Ето защо пред теб винаги има затворени врати. Ето защо нещата не се случват както другите служители. Някои служители самолети си купуват, ние още не можем да си купим Коледо. Някои християни преуспяват, ние още се борим с едно и също нещо. Колкото повече се смиряваш, толкова с повече отворени врати от Бога ще получаваш. Да имаш благодат в живота си не е само да имаш материални придобивки. Да имаш благодат в живота си не е само да имаш скъпа кола. Да имаш благодат в живота си не е само да имаш голяма къща. Да имаш благодат в живота си е нещо много повече. Какъв е смисълът да имаш къща, а вътре да няма дом? Някои хора имат огромни къщи, ама домът вътре е разбит. Дъщерята не почита майката, сина не почита бащата, мъжа ще убие жена си, ще я изневери и изневерява. Жената изневерява на мъжа, пък големи сараи. Спът по-отделно, големи сараи. Това ли е благодат? Това ли Бог иска да ни даде? Големи къщи, а вътре празни. Това не е благодат. Когато Бог дава благодат, Той го дава перфектно. Когато Бог дава нещо, Библията казва, че Божията благодат не прибавя скръб. Когато Бог ти подарява нещо, то остава вечно. Дори и след време да не го заслужаваш. Затова благодатта не е само материални неща. Когато Бог ти даде кола, Той ще направи така, че тази кола да издържи поне 10 години без да харчиш пари върху нея. Когато Бог ти дава нещо материално, един Божий мъж, който е мултимилионер, пастор, и преди да стане мултимилионер, Бог го е принудил и му е казал да продаде къщата си, да я сее в църквата, продава къщата си, сея в църквата, остава пред къщата си на полянка и няколко часа след това Бог го благославя с тройна по-голяма сума от това, което била къщата. Подарявал е самолети, подарявал е автомобили, огромни суми за най-различни дейности, кампании, изграждане на църкви, фондации. Но това, което той е бил научен, понеже знае, че благодатта почива върху него, в къщата си е заповядал крушките дори да не изгарят. И над 10 години вече крушките му не се развалят вкъщи. Това е да почива благодатта върху тебе. Това е, когато Бог дава къща, Той прави така, че дори да няма мухъл в къщата ти. Колко хора имат апартаменти, стените им падат от мухъл. Електрическите им уреди се развалят от най-различни неща. Това не е благодат. Да имаш хубава къща и хубав хладилник, който се разваля. Когато Бог дава благодат, Той
запазва всичко, защото вижда твоето смирение, вижда твоето доверие в Него. Това е да влезеш надълбоко с Него. Когато Той види, че ти си минал изпита на дълбочина. Едно е да вървиш на плиткото с Исус. Пак имаш ръце на свобода, главата ти на свобода. Просто водата е до коленете ти. Не си се потопил напълно с Него. Влизаш до кръста. Пак ръцете ти са свободни. Пак можеш да направиш нещо, което ти си искаш. Пак можеш да правиш това, което на теб ти е угодно. Но когато влизаш до такава дълбочина, където вече дори да си издигнеш ръцете, водата те покрива, тогава вече ти се доверяваш само на Исус. Малцина сме в такава дълбочина. Малцина сме в такава дълбочина, където да сме изцяло зависими от Исус. И когато Исус види, че ти си вече в такава дълбочина и не се доверяваш на себе си, и не се доверяваш на някой кораб, и не се доверяваш на някой човек, и не се доверяваш на някой котва, а се доверяваш единствено на Него, тази благодат започва да става реално за тебе. Независимо на колко години си, независимо дали си млад или стар, благодатта може да почива върху живота ти. Благодатта почиваше върху Исус още докато беше 12 годишен. Смирението и почита привличат благодатта. Честността и светостта са магнит за благодатта. Ето защо няма благодат в живота на някой, защото им липсва честност и святост. Бог не иска да получиш пари чрез различни схеми, чрез различна работа, чрез различни неща и тези пари да отиват за лекарства. Тези пари да отиват за глоби. Тези пари да отиват за проблеми. Това не е благодат. Ако твоята заплата отива постоянно за най-различни неща, това не е благодат. Благодатта липсва в живота ти. Затова честността и светостта са магнит за благодат в живота ти. Когато ти си честен и свят, когато ти си смирен и почиташ, дори да изкараш днеска 10 евро, дори да изкараш днеска 50 евро, Бог така благославя тези 50 евро, че ти просто ще кажеш, че си взял днеска 2000 евро. Бог благославя малката сума, която имаш. Благодатта прави така, че просто тези 50 евро да ти бъдат достатъчно за седмици напред. Но съжаление, понякога без благодат, 500 евро са малко за деня. 1000 евро са малко за деня. 2000 евро са малко. 5000 евро са малко. Все ни достигат, все си в минус. Все нещо не е както трябва. Защо? Защото честността и светостта липсва в живота ти. Но когато Бог види, че си честен и свят, Той превръща хляба и рибата в нещо огромно за тебе. Малкото парче хляб ще нахрани 5000 човека. Малките финанси ще ти бъдат достатъчни. Но дявола ни лъжи, че трябва да имаш повече и повече и повече. Не, ти трябва да имаш благодат. Когато имаш благодат, с малкото ще имаш сено, имаш милиони. С хилядите ще имаш сено милиони. С милионите ще имаш милиарди. С милиардите ще станеш царя на планетата. Благодат в служение. Римляни 15:15 казва: но за да ви напомня някои неща, пиша ви до някъде по дързост, поради дадената ми от Бога благодат. Деяния 6:8 казва: а Стефан, пълен с благодат и с сила, вършеше големи чудеса и знамения между людите. Тук виждаме, че Словото казва, че някои служители имат благодат върху себе си, за да служат на Бога.
Някои хора са били изпълнени с благодат, за да вършат това за Бога. Понякога има един служител, проповядва едно и също нещо с друг служител, обаче ефекта на един служител е по-различен от другия служител, защото благодат липсва в живота на другия служител. Понякога едни и същи проповедници проповядват едно и също нещо, или различни проповедници проповядват едно и също нещо, но понеже върху единия има благодат, а върху другия няма благодат, хората не могат да разберат какво казва другия, а пък говори същото като другия. Затова ние като Божии служители, като християни, трябва да се молим благодата на Бога да почива и да бъде вътре в нас. Тази благодат, която имаше Стефан, тази благодат, която имаше Павел, знаете ли как се нарича? Това е помазание. Помазанието в живота ни не е за нас. Помазанието е за другите. И когато ние сме помазани за да слугуваме, когато ние сме помазани за да помагаме, някои хора си мислят край. Аз ще служа само за хората. Аз ще слугувам само на хората. Но истината е, че помазанието е за другите, но благодатта е за нас. Независимо какъв християнин си, къде Бог те използва, помазанието, което правиш тук в тази църква, или помазанието, което правиш навън в улицата, или помазанието, което е върху тебе в работното ти място, то е за другите. Но благодатта е за тебе. Затова аз се моля наистина всеки един от нас да осъзнае на първо място, че получава благодат за спасение фри, безплатно. Кажи, аз получавам благодат за спасение безплатно. Може ли да се изправим? Увеличи малко пияното. Може ли днес с мене да изповядаш неща, които ще трансформират живота ти? Да декларираш неща с сърцето ти, с ума ти, с душата ти, с духа ти, за да влязат дълбоко в костите ти, за да можеш да ги живееш. Нека всички да кажем отново: Божията благодат за спасение е даром за мене. Аз приемам тази благодат и аз вярвам и зная, че ще бъда спасен заради милостта на Бога към мене. Аз приемам Божията благодат за спасение. Аз изповядвам, че от днес нататък Божията благодат ще почива върху живота ми. Аз няма да имам лишение. Кажи, Божията благодат ще почива върху финансите ми. Аз няма да лъжа. Кажи, Божията благодат ще почива в дома ми. Аз ще бъда свят. Кажи, за да може Божията благодат да почива върху мене, аз ще стана агне. Ще се смирявам като агне. Кажи, колкото повече се смирявам, толкова повече благодат ще получавам. Кажи, смирението привлича благодатта в живота ми. Кажи, смирението привлича благодатта в живота ми. Кажи, ще бъда честен и свят и ще получавам благодат върху финансите си, върху брака си. Кажи, изповядвам, че благодатта ще почива дори върху моите материални работи. Кажи, благодатта ще почива върху колата ми. Благодатта ще почива върху къщата ми. Кажи, крадци няма да влизат в къщата ми. Кажи, крадци няма да влизат в колата ми.
Кажи, извиквам Божията благодат да почива върху мене. Кажи, малкото хляб и малкото риба, която имам, Бог ще я благославя и благодат ще имам върху нея. И ще дойде изобилие от това, което имам. Кажи, Божията благодат ще почива върху мене и аз няма да имам лишение в нищо. Кажи, нищо няма да ми липсва. Кажи, нищо няма да ми липсва. Кажи, аз няма да имам лишение. В името на Исус. Точно сега. Кажи, аз извиквам благодат и помазание в моето служение. Кажи, аз извиквам благодат в моето християнство. Аз извиквам благодат върху моята вяра. Аз извиквам благодат върху моето стоене пред Господа. Кажи, аз извиквам благодат в моята молитва. Кажи, аз извиквам благодат в моето хваление. От сега нататък всичко, което правя в служение, ще има благодат върху него. Кажи, аз няма да бъда кимвал, що дрънка. Аз няма да бъда християнин кимвал. Аз ще бъда християнин шофар. Кажи, Бог ще надува тръбите, а кимвалите ще млъкнат. В името на Исус. Халелуя!